Hello everyone. Today we dive into Operation Sacred Shield as the defending team. We have two primary objectives and the first one is defending our village. The village contains 7 yellow flags which the enemy team must bring down. As a bonus for us, 10 teammates will spawn directly in the village instead of the main spawn, giving us a strategic head start. The secondary objective is to protect the VIP. Deep in the basement of our main building, a VIP mannequin has to stay there guarded, so keeping him safe is crucial for our mission. Although we are defenders, we have two options to weaken the attackers by striking two offensive objectives. The first one is their fuel depot. Located at the motocross field, we have the chance to take some of their fuel and weaken them. And the second one is their relics located at the substation. This site holds crates with the enemy's team's relics which we must capture. Both the fuel barrels and the relic boxes require 2 players to carry them, so teamwork is essential. Before we continue, please subscribe to our channel. This helps us grow and evolve so we can deliver even better content. As always, wear your protection at all times, call your hits and respect everyone on the field. Now gear up and let's do this. Подавам си, напред да минавам. Ето контакт. О, ударен! Ударен! 30 метра зад ета втората линия с храста. Да, има и двама там. Точно така, окей. Има тръвпост. Да, има. Удари го. Да. Видя го. Видя го. Ехе. Видя къде стрелям? Не, само казвам да знаеш къде си. О, сори. Да. Чакай. Има един на тръвпост пак. Още има ударен. Видя ли го къде? Десния ъгъл на тръвпоста. Да. О! Ударен! Бах ти как добре ме оцели то. Ево! Дей се да се мушнем наляво до проме, а? Те там в момента виждам, че доста хора отидат тама. Айде, знаеш какво бе? Да пробием от тук, освен в среда, бе. Йо! Зад гумите е това. Чай, сега ще го наиднем, бе. Отляво на гумите! Това не е сериозно. О, изнявай! Свалене. Не! Бате, това момче. Господ играе с него. Изкри се, нали? Ще пуде, свърши ми понитора. Киро, на будката! Окей. Зад нея. Горе на бялото има. Чакай, аз ще се завърта. Може да съм го свалил. Ще видим вкъщи.
Оп, чакай! Дали бе, бе? Окей. Тимки, нищо. Ма хубав изстрел. Нищо, няма проблем. На храст ще има един. Наш или техен? Техен? Окей. Ден се на храст има. Той нали ликвидира? Окей, чуни момчето. 12 часа. О, чакай. 12 часа. За там говори. Видя го. Ама той май не ни видя. Ти така си мислиш. Чакай, минавам за тебе. Минавам дясно. Не мърда. Чакай, Опа. Ето тук видя ли го? Зад гумите има един техен, който гледа на там, но може би вече не е видял. А отдясно тебе има един наш. Има, значи в момента целият периметър долу. Да, знам. Цялата линия е пълна с техни. Ще се Опитат опитаме. се да бутат, най-вероятно искат да нападат за Ще се голяма. опитаме ние от тук да ги Това има срежем. кола. Аз от тук, ако минем от тук, трябва много бързо да влезем в гората, се скрием. Айде. Дей се на синята стеничка. Синята стена пресича. Нищо, и аз го видях. Ударен! Евентуално да притича до гумите, брат. Много бързо. Много бързо. И аз съм ударен. Опа. Ударен. Натискат малка, вече са една малка. Да минем отляво. Да, ма. Нека да штурмуваме, има гранати. Аз ще мина отляво леко. Един свален! Сори, не го казвам. Ударен! О, ама аз май хитнах. Видя. Ударен! Ол! Елото! Къде? Червен? Окей. Натам има ли някъде? Един човек мисля, че нас трябва да има. Наш, окей. Право напред. Ама не знам дали не го изкарат. Перите на крайния десен град. Ще пресека натам. Крайен десен, окей. Не, свалили са го, минам. По време ние няма. Стрелят! Свалена!
Даже май ти го взе при мен. Идват, пускат. Един свален. Ей, какъв търкше. Свален е снайпера. Май някой го гръмна при мен, не съм сигурен. О, сори. Точно стрелнах като свирна. То 5 минути лети. 20 мица е, бавна е. Strong game by both teams, and we even managed to win this one. Thanks for watching. If you enjoyed, don't forget to like and subscribe. Stay tuned, and until next time.